Да, не ме ме стан. От доста време не сме правили вторница с Зарко, но, хей, дойде времето отново да ги правим. Днес реших да си дам на себе си и на вас честа да гледаме заедно TikTok. Okay? Искам да кажа с ръка на сърцето, че буквално чувствам TikTok като вайн вече. Престрастен съм, няма спор. И затова днес ще гледаме TikTok-ове, които вие ми пратихте. Казах в Instagram, че искам да ми пратите 3 от вашите любими TikTok-ове. Не които вие сте направили, а просто вашите любими TikTok-ове. И доста от вас отписаха, доста от вас просто видеята бяха на толкова кринджови, че... понеже трябваше да видят всяко едно от видеята, не съм ги гледал цели, просто съм гледал тъмнела, т.е. още преди да ви заредя видеото, че да го сейвна, което ме навежда на мисълта, да, много от вас ми пратиха по 3, но ако се видите името и не виждате третия ви TikTok, това е защото не можах да го сейвам. Нека видим какво сте ми пратили. Така, само че къде да го сложа това. Така да го сложа. Протина ми. Между другото хора, днес май протеин, това видео като гледате ще бъде качено на 25 февруари, така че днес май протеин има огромни намаления. Ако искате да се възползвате от тях и допълнително да получите отстъпка, използвайте моя код RIFEMAPOD. Не знам как да застана, защото тук ще бъдат тиктоковете, ще го измислям. Първият участник е Антуан. Вау! Дори гълъба козорова. Следващия участник е Карина. Направо ушите ми, аз зоналтах, аз не знам какво се случи. Окей, окей, I want y'all to do this dance now. Juju on that beat, juju on that beat, juju on that, juju on that beat. Баба винаги идва с парите. Като не може майките да се даде пари, винаги баба ти да. Ето бабе, взими си една баничка, шоколадче, круасанче. Шаут-аут на всички баби и дядовци. Понеже няма заглавие този TikTok, това е когато майките спи и ти се опитваш да не дигаш никакъв шум. И когато майките не спи, а ти спиш. Следващия участник е Ники Георгиева. If you're fucking happy and you motherfucking know, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, and you really motherfucking want a motherfucking show it, if you're motherfucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. Обожавам тия TikTok, само с животните, човек. Имаше много такива с кученца, направо съм се насирал от смех. Какво пиеш? Да, ще пия. Не дей. Ми ли се пие пък? Не дей. Да, бе, ти ще кажеш не дей. Си пие колкото искам. Мега сладко се момиченце. По принцип ние харесвам тия войс-овъри, дето ги взимат там от Big Brother и от някакви такива други телевизионни предавания. Ама, ей, това беше забавно. Следващия участник! Цветелин. New president of 2017, you guys. This is Shiva. I wrote her in today because I'm telling you she's a better bookman. New president of 2017, you guys. This is Shiva. I wrote her in today because I'm telling you she's a better book. Тама започва да говори как тя е по-добър човек. Направо го. Имам някаква снимка. Yes! Yes! Моето момче носи екипа.
Между другото, в момента са намалени, така че който от вас иска, може да отиде да си ги вземе. Доволен в описанието. Следващия участник е Алекс. Алекс има само едно видео. Другите не съм могъл да ги сейвна. Ей! Нема се плашиш, копаве. Окей, добре. Първото, което е, виждам, че съм записал само наименованието, прати го това. Без да казваш нищо на твой приятел. Окей, това е добро. Следващия участник е Христо. Окей, this is gonna be easy. За Кинг! Sorry, buddy. Това също е Ваня. Зак Кинг е известен с всичките тези магически видеа, които той прави. Момчето има цяла компания, която се занимава с After Effects и на много високо ниво са му видеата и е много готин. Не знам къде му ти е гласа. Ей, тате! Това е това момче. Вече не съм действен! Браво е, моето момче! Ела седни тук да поговорим, ела! Не мога, газа ме боли. Окей. Тук навлизаме в други територии, които аз няма да коментирам. Следващия участник е специален участник, Йоана Джабашева. Нека видим нейните тригове ме TikTok-а. Понеже вече качих видеото и разбрах, че точно тази песен Big Boss е с копирайт, няма как да я чуете, но си представете как буквално се пее Big Boss. Когато си болен, хранята, чистят ти, всичко си правят, въобще буквално Big Boss. Следващото любимо видео. Ти ли го направи това? А, да, тя ми го прати ти това, аз го гледах. Много е сладко това. А? Много е сладко. Много съм се смял. Добре. И между другото, браво на това момче Васил, че се е сетил по този начин да го направи видеото. Но, не знам, има нещо много сладко и готино това да... Как му фана... лапите. Не знам дали това момче ти е брата, но браво на брати. Между другото, Йоана започна да прави YouTube видеа. За което аплодисменти. Моля ви, аплодисменти за Йоана Куджабашева, че крайно време беше да започне YouTube. След като всички в Instagram и пишеха, че искат YouTube да има... да, браво на Йоана Куджабашева. Следващия участник Кристофър. Кристофър, между другото, е едно от момчетата, с които участвахме в Мистър София 2019. Така че шаут-аут на Кристофър. Аз прибирах се в къщи в 5 сутринта. Кучето ми. Don't do it. I'm gonna fucking do it. Окей. Okay. Добро. Нямам куче за жалост. Имам само... Даже не ги нося. Имам само пантовки кучета. Много искам. Следващия участник е... Реджи. Не знам дали сте го чували. Реджи, миналия път, като правихме мим ревю през лятото, се представя много зле. Не знам този път дали ще е добре, така че... Нека видим. Той е пекно макин. If I do, will you shut up? What do you want from there? I want fries. 10 piece chicken nugget. My god, I might as well just order the whole man. Okay, that goes on. TikTok, say hello to the Tic Tac. No? I thought it was pretty funny. Oh my god, you are. TikTok, say hello to the Tic Tac. No? I thought it was pretty funny. Как мисли си през носа, бе?
Чакай, за да му излезе през носа, значи той не го дъвче. Кой не дъвче тик-так и гигълта? Chances of getting eaten by a baby are low percentage. But never zero. Колко сладко бе. Реджи! Моля ви, аплодисменти за Реджи. Този път наистина бяха доста добри тиктоковете. Моля ви, ако искате, поставяйте го в тикток. Един от най-добрите тиктокери в България, така че ако искате, поставяйте го. Следващия участник е... Мили. Мили ми прати тези три тиктока. В момента ще покажа нашия чат. Мили, извинявай, не съм те питал дали може да покажем чата, ама нищо друго не показвам, освен че ми казваш избери си, ха-ха-ха, много се смях с тез. Значи, щом тя казва, че много се смява, би трябвало да са доста добре. Ако не са, Мили... Дали съм луда и колко ми пука, провери, провери. Каквото искам, това ще си правя, деме ли ми, деме ли ми. Накапа ли съм накрая? Дали съм луда и колко ми пука, провери, провери. Каквото искам, това ще си правя, деме ли ми, деме ли ми. Да, накапа съм май накрая, окей. Аз имам респект към всеки един човек и вярвам, всеки един човек може да е какъвто си иска в социалните мрежи и на живо, така че нищо няма да кажа. И респект на жената, че се размазва на ти. Следващото видео! Лъх, мъглука, ти е пнетали хранят, ма. Ма гледай, каква си куштрамба, ма. Вземи малко да се захлебиш, ма, каквото и нещо от тебе. Вземи хапни малко, ма. Взем малко месо и аж. Какво са тези вашите дети, ма? Ще ти гледай със лъщупиш, ма. Ма те са по-хубо слагай камъни от джобовите си, да не те духне вятър, ма. Това виелица има вънка, ма. Какви са тези вашите моди, ма? Не е ли да си потопиш хляба, да си го лапнеш? Да се оближиш и пръстите. Не, моля. Какойто и на зърнени храни. Не, аз съм на зърнена диета. Чакай, аз трябва да чуя тази дума. Първата дума искам да чуя. Лъх, мъглука, ти е пнета ли хранят, ма? Ма гледай, каква си куштрамба, ма. Куштрамба! Окей, как се казва тази жена? Енджина ще Донка Иванова. Енджина. Извинявам се, ако не ти казвам правилно името. Значи, мисля, че намерих новия ми любим TikTok. Малка му забравих думата. Каква си куштрамба, ма? Куштрамба! Искам за 2020 година думата да бъде куштрамба. Годината на куштрамбата. Окей? Няма да е като по китайския календар. Година на мишката ще бъде. Тази година на българина ще бъде куштрамба, окей? Okay? От днес е куштрамба! Майко, какви тиктокове си ми пратила, Мели? Как танцуват момчетата на дискотеката? Кой мързи не ламан, оле не мандава, а герпай на раба, чак на чак ке лавам и си на дома. Че, какво пише на хра? Връзка си извън земите. Окей, това е много добре. Аз това почнах да танцувам и си викам, не, няма танцувам. Мели, аз съм потресен на човек. Откъде ги намираш тези тиктокове? Аплодисменти, дами и господа! Мисля, че това ще бъде за днес. Така че, ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако искате, абонирайте се. Последвайте всички тиктокери, които показах. Ако искате, купете си от модната ми линия. Ще съм изключително благодарен. И да, това е. До петък. Peace.